Здравейте, приятели! Днес ще сменяме преден тампон на Volvo S60 между 2000-та и 2004-та, който е вакуумен, съответно автомобил е дизелов, в случая D5. Но същото ръководство би било полезно и за хора в целия диапазон на P2 от 2000-та до 2010-та, да го наречем. S60, S80, V70, XC70. Говорим си за предния тампон, понеже същия отзад е малко по-сложен за смяна, но той има същата визия. Какъв е проблема и защо се получава? Когато този тампон по някаква причина спре да работи и започне да изпуска вакуум, при автомобилите, които са до 2004 година, D5, където управлението на турбината и на EGR са вакуумни и са на една линия заедно с тези тампони. Когато този тампон се спука, всъщност се бърка управлението на турбината и на EGR, което обаче при D5 185 коня не е така, поради факта, че там управлението на същите е електрическо. Какво ни е необходимо? Подготвили сме си малко инструменти, освен тампона. Нека споменем и номера на тампончето. Ето го и него. Подготвили сме си крик, стойки, няколко трупчета, за да можем да повдигнем леко двигателя, ключ за джанти, в моя случай аз използвам такъв много удобен. Едно гидоре, никой знае какво. Там имаме те ключенца, но те може би няма въобще да ни потрябват. Започваме с дърпане на ръчна, обезопасяване на автомобила, махане на джантата, слагане на една стойка, работно облекло, защитно облекло, очилца някой, ако иска да се сложи, понеже ще държим отдолу. Чао да се. Махнали сме гумата. С десятки развиваме тези пластмасови държачи на този щит, метален. Съответно бъркаме отдолу, за да развием ето е тези два болта на десния тампон. Впоследствие ще трябва да развием и другите болтове на предния, но за сега приключваме. До момента сме свалили колата под двигателя, за целта ни е било нужно камък 12, а при по-новите модели камък 10. Разхлабили сме на тампона, който е към скоростната кутия, двата болта, съответно тях ще ги развия в този момент. Те са с номер 17. Разхлабили сме си тампона на самия двигател, който е темата за днешните клипчи. Той е достъпен през този отвор на магарито. И ни остава да разхлабим тампона от горната страна. Достъпен от тук. Първа точка, трябва да се откачим самото маркуче. Развиваме си тампончето, впоследствие ще повдигнем двигателя от долната страна, за да ни имаме място да го демонтираме и демонтираме новия. Чао за сега. Развихме си трите болта на планката. Планката спокойно излиза нагоре. Ето го нашия тампон, стария. От него е нужно да си вземем тази пластмаска, да я сложим на новия и по обратния път да си изгубим автомобила.